В памет на журналиста Милен Цветков се откри чешма. Тя е поставена близо до мястото, на което той загуби живота си през 2020 година. Тя беше открита от негови колеги, приятели. Благойте Целков е на място с още информация. Здравей, Методи. В Родопите казват, че благодарение на водата всяко нещо е живо. Затова и колегите и приятели на Милен решиха в негова памет да бъде построена чешма тук в близост до място, където той беше брутално убит 2020 година на връх Великден, когато на червен светофар беше върхлетян от млад другиран шофьор. Знаете, през юли той получи 9 години затвор за това, което извърши. Но болката от липсата на Милен остава в мнозина от нас, неговите колеги и почитатели. Затова и само за 48 часа се събра нужната сума за построяването на тази чешма. Чуйте. Чешмата в време ОНО е символ на добродетел, на доброта, на нещо, което завещаваш на поколенията, защото то дава вода. Водата е най-животворната субстанция. Не може да съществуваме без вода. Хората, които се отзоваха от цялата страна, няколко стотин човека, които буквално за 48 часа събраха необходимата сума, че и отгоре. И сега ще има, останаха, мисля, около 5000 лева, които ще дарим за децата на Милен Цветков.